Привет, аз съм Влади Василев. Скъпи приятели, намираме се в землището на пазарджишкото село Щърково. С нас се свързаха ощетени земеделци. Разкажете защо ни потърсих. Имам имот в землището на село Щърково. Изорах го, насях го, ожънах го и го заявих за субсидии. Но същата година господин Димитър Димитров, сега вече народен представител, го заявил също за субсидии по европейската програма. И на кого дадоха субсидията? Субсидията я дадаха на господин Димитров. Евросубсидията е по 30 лева за всеки декар. Новият депутат Димитров е опрекван, че е обработвал над 4000 декара чужда земя. Вие сте председател на кооперацията, нали така? Селската кооперация все още. Какво е вашето мнение по този случай? Моето мнение е, че господин Димитров е много мазен човек. 7000 лева казва, че ми е надал. И аз съм ги откраднал. Изкараме крадец. Националната агенция по приходите се разбра, че не е така. Разбра се, че иска да ме злепостави. След това тръгна, почна да оре поголовно земята, не спазваше нито пътищата, които имаше, нито нищо. Ето тук трябва да има път между границата на това. Тук трябва да има път. Няма път. Тук трябва да има пътища, няма пътища. Никъде. Ето и ореан блок имотите. Този човек в момента е народен представител, скъпи приятели. Както знаете, има депутатски имунитет. Нали така? Да, той има имунитет, вече никой не може да го закачи. Срещу Димитров има наказателно дело в районен съд Пазарджик. Обвинението на прокуратурата е по член 216 от наказателния кодекс, за което се полагат до 5 години затвор. Но, скъпи приятели, делото ще бъде спряно, защото подсъдимият вече е депутат от БСП и получава имунитет. Мога да ви кажа, че в момента се извършва проверка на всички народни представители за образувани висящи дела, разбира се, от общ характер. В зависимост от резултатите от тази проверка ще бъдат отправени и съответните искания. Мисля, че ще се стигне до искания, които са свързани с не по-малко от 5 народни представители. Вече се намираме в пазарджишкото село Априлци. При вас какъв е случай? Моите засяти ниви, които се намираха в землището за село Априлци, 4000 декара, той абсолютно всичко изора, остане там 200-300 декара само и това е. А той с колко се е обогатил според вас? Той се е обогатил с доста, някъде около 5-600 хиляди лева, може би да забогатял. Този кален път все още е оцелял от тракторите му, а само 1 километър полски друм има площ от 6 декара. Май си струва да ореш шосета, нали? Скъпи приятели, до мен сега са експерти от община Пазарджик. Какво е вашето мнение по тези въпроси? Бяха проведени 32 имота и се оказа, че около 27 имота и приблизителен размер на 50 декара са обработени. В това число и извън тези 50 декара са обработени около 12 броя общински пътища. Тук трябваше да има полски път, както виждате, полски път няма в момента. Защо го няма този път? Явно някой го е изорал и при извършената проверка се оказа, че в този масив и тези конкретни имоти се работят от господин Димитър Спасов Димитров. Господин Димитър Димитров си харесва един полски път и си го прави на нива и си го обработва, така ли? Така. Вие като общински служител участвали ли сте в някакви дела срещу господин Димитров? Така бях поканил октомври месец 2012 година с съответната жалба за констатиране за унищожаване на селскостопанско имущество на конкретен гражданин. Възмутен той дойде в стаята в кабинета ми и каза, че са му унищожени ореховите насаждения. Започнаха съответните дела. Последното това беше свързано с наказателно съдебно производство, но сега продължават тези дела и в момента. Не знам за коя дата, но мисля, че беше за 17 ноември сега. Предполагам, че след като има имунитет, няма да го известят. Много недоволни в Пазарджишка област от господин Димитър Димитров. Очаквайте скоро срещата ми с него. Здравейте! Здравейте! Влади Василев от Господаря на ефира съм аз. Това е сега от нас за Господаря на ефира Влади Василев.